Здравейте, приятели, аз съм Перчочев и се намираме на Тимбол Фест в Благоевград. До мен е меги уникалната сладка тиктокърка, която аз много харесвам. Здравей, душице, как си? Добре съм, благодаря ти. Как се чувстваш? Тебе някой питал ли те днеска? Как се чувстваш ти? Не, никой не ме, не се чувствам. Добре. Още от детството има проблеми. Чувствам се уникално, Благоев град, Тим Бум Фест, уникално е. Разкажи ми твоите впечатления от града, от децата, от хората, от всичко, какво се случва тук. Лудо, ненормално и готино. Това е. Аз искам само да кажа, че те наблюдавах, докато и аз бях на шатрата. Изключително много те харесват децата. Как си го обясняваш точно това? Не знам. Абсолютно. Наистина не знам. Може би виждат лудото в мен, в себе си. Ами, да, и аз го виждам. Като преди да дойдем тук, ти каза, че имаш уникален глас и искаш да поздравиш нашата аудитория. Защо лъжиш сега? Не е вярно, е. Не е вярно. Лъжиш. Ще ти помоля да изпееш една песен сега. Коя песен искаш? Дай ми микрофон. Коя знаеш? Ветрове гонят ме през нощните клади. Не ти ли харесва гласа ми? Уникален вибратото, особено най-меха. Само вибрато, леко. Ветрове! Добре, моля те. Когато накараш Алпер Чочев да загуби у моя дома, знаех, че си топ с кач. Вярно е, наистина. Аз наистина не знам какво да кажа след това. Няма какво да кажеш, това е най-уникалният глас, който съществува на планета. Вярно, вярно е. Понеже искам, така има едни бомбонки, днеска имен ден, Емилия празнуват, искам да те почерпя с едни хубави бомбонки. Показал ли си им какви са бомбоните? Да. Сигурен ли си? Да, да. Те знаят какво ще ми причиняваш сега. Да. Избери си, хубави са, много са сладко. Секунда. Така, само секунда. Давай. Много ли е гадно? Не. Сигурен ли си? Не. Сладко? Чакай. Кисело? Чакай. Мозъка ми не може да асимилира в момента всички вкусове. Сладко е като карамел. Ами да, в интерес на истината, торта за рожден ден, голяма си късметлика, а другия вкус, защото те има половината са гадни, другите са хубави, а другото беше мръсна вода от съдове. Но ти извади късмет. Браво! Искам ти да хапнеш един сега. Аз да хапна. Много дълго става това няма, предаване. Няма, хапни. Трябва да прекратим. Хапни, ти каза, хапни. Аз нямам без хляб. Хайди, яш. Няма хляб. Ами няма хляб. Ама не ме интересува хляб, яш бомбон. Кое да? Ама аз ги знам, не знам, аз нищо не искам. Искаш. Само ти ще измъчваш нас. Чакай, какво беше това? Какво беше? Чакай, аз му... Оле, аз съм сляпа. А, кое? Гадното ли? Киснато мляко. Как се чувстваш този момент? Много ма нацака гал. А това беше моята роля в това предаване. Еми, сега виж, аз ядах торта за рожден ден, ти ще едеш кисното мляко. Какъв е живота, какво да се прави? Душице, имаме кампания тази година, Тим Бум Фест, за дрогата и алкохола. Какво би предала на твоите почитатели, на младите, които ни гледат за това нещо? Не започвайте, не пийте, не правете дрога, никога. Това е. Кратко, точно и ясно. Топ. Аз още не мога да мина от бомбона. Благодаря ви и очаквайте следващото видео. Благодаря ви. Чао, чао.